Всенародния химн. Тази година се навършат 132 години от създаването на текста на българския всеучилищен химн. Това се случва в нашия прекрасен град Русе на 15 април 1892 година. Стоян Михайловски, учител по френски език в Русенската мъжка гимназия, известна днес като Христо Ботев, написва стихотворението Кирил и Методий. Текстът е публикуван за първи път в списание Мисъл през същата година, 1892. Оригиналното заглавие е Кирил и Методий с подзаглавие Проект за български всеучилищен химн. Създаването на стихотворението за Кирил и Методий става спонтанно, за една нощ. Като на сутринта Стоян Михайловски дава текста на своя колега по музика Атанас Пълмов с молба да създаде подходяща музика, да го разучи със своите съученици и те, пеейки, да манифестират на празника на училищната младеж. Музиката обаче не отговаря по дух и израз на съдържанието и химнът остава само стихотворение. Това продължава до 1901 година, когато Панайот Пипков, учител по музика в град Ловеч, не написва на един дъх красивата музика, подобно на страхотното стихотворение, която напълно подхожда на творбата на Михайловски. Надяваме се инициативата всички класове на територията на община Русе да рецитират химна на днешния ден, да превърне Русе в първия български град, който слага началото на една традиция. Сега, моля, аплодирайте малките изпълнители на вокална група Детски свят. Те ще изпълнят химна Свети, свети Кирил и Методий. Можете да пеете с тях.
Кой може да успее по нещо в нея да прочита и нещичко да разумее. Но онзи пълно я разбира, онзи мъдрец и тайновед, неявни знаци, който вижда вред, гдето спира своя глед. Не стига само да прочиташ, и слепи знае да чете. Учи се думи да откриваш между самите редовце. Чети наопако в сърцата, избръщай буквите, рови, търси онуй, което бяга, от голи поглед се бои. И с пръст похващай всяко дело, пред всяка съвест турай свещ, търси срамът на всяко чело и сянката за всяка свещ.